Ден втори, видео 2. Отиваме да разгледаме библиотеката. Кратка история за библиотеката. Австрийската национална библиотека започва своята история още през 14 век. Тогава херцог Алберт III започва да събира книги и организира редовни преводи на произведения от латински и немски език. Ето това е библиотеката. Около 16 век Фердинанд II казва, че всяка година от държавната хазна трябва да се отделят средства за поддръжка на библиотеката. И сега влизаме вътре да видим какво представлява. Много хубава презентация, обаче се оказа, че точно днес библиотеката е затворена. Днес е понеделник и ние отиваме на друго място. Правилно ми казва Ивето, първо провери дали работят, после приказвай. Обаче, кой да слуша? Решаваме да отидем в Албертина и започва нашата разходка в Албертина. Момчето, с което бяхме на разходка по-рано, каза, че ако искаме да придобием представа за бита на Виена и на Австрия като цяло, е задължително да посетим Албертина. Сега главно ще снимам и няма да говоря много, защото ме предупредиха, че мога да правя всякакви снимки, но не и да говоря. Бяхме в една част на галерията, където имаше много картини на Ван Гог, на Моне, но снимането беше абсолютно забранено, дори и фотография.
това беше нашата разходка в Албертина. Пълна тишина, много картини, много изкуство. Едно голямо вау! Очаквайте и следващите ни разходки, а ние отиваме някъде да се почерпим.